Здравейте и добре дошли отново в моят YouTube канал. Този път също съм заложил да снимам уикенд влог, тъй като през уикендите се оказа, че имам повече неща, които да снимам и да ви показвам. Като хора, които работят много, от понеделник до петък е доста бизи. При мен и събота е доста натоварено, но се старая да работя до малко по-рано, за да имам повече свободно време. Но това няма никакво значение. Нека да започваме. Днес ни предстои да направим нещо интересно. Ще летим, а като подлетене, не знам дали точно летене се казва, защото място, на което отиваме, това е едно като затворена капсула с много силен вятър, мисля, че около 360 км в час. И просто се пускаш и вятърът те вдига нагоре, но пак е вид летене, да. Изглежда и звучи доста интересно, надявам се наистина да бъде така. Ако някой от вас го е правил, може да ми даде някакъв съвет, като го сподели в коментар. Време е да се оправям, аз работих до сега, тък му приключвам, ще си взема един душ, приготвям се и трябва да мина да взема едни приятели, с които ще ходим. И се отправяме натам, тъй като имаме горе-долу около час и половина път, това се намира извън Лондон и ще ни отнеме малко повече време да се придвижим. Така че нека да действаме. Напомням, ако не сте се планирали за канала, може да го направите сега. И също така, ако видеото ви е било интересно, може да дадете един палец нагоре. Айде да започваме. Окей, ние пристигнахме. Ето тук може би се вижда. Не знам дали успявам да го хвана. Току-що паркираме и отиваме към входа. Да видим какво ни очаква. Окей, влезнахме вътре да разгледаме и се оказа, че има и ски писта, което е мега яко. Бах, ти якото. Даме си нещата. This is not gonna happen.
Още не знам какво да кажа. Главата ми е малко мататари. Иначе това последно, където се качваме нагоре, слизаш много яко. Много яко. Малко като слизаш. Като слизаш, имаш чувство, че ще слизаш. Съблъснеш някоя стена. Стената, да. Нашето летене приключи, хора, беше нещо уникално. Препоръчвам да се възползвате и всеки, който има възможност да посети това място, наистина се заслужава напълно. Нашето летене приключи, както казах, както виждате, вече сме без униформи. И отиваме нещо да хапнеме някъде и после се прибираме. Добро утро, приятели! Днес е неделя, нашия почивен ден и днес ходава доста топло и доста хубаво време, слънчево и сме решили да се разходим и да отидем малко на плаж до морето. Избрали сме се едно местенце, препоръчано от мои клиенти. Тук по принцип доста от плажовете са с камъни, но това местенце ми казаха, че е с пясък. И затова сме решили да отидем горе-долу на час и нещо от нас, от Лондон. Така че останете да гледате видеото, за да разберете къде отиваме. И пристигнахме, паркирахме колите и се отправяме към плажната алея, която е там напред. Да видите главната. Времето е супер яко, супер топло, приятно, подухва лек ветрец. Сега отиваме да си намерим местенца и ще ви покажа кадри от плажа. Тук има една много готина, това като британското знаме. Една готина цветна градинка. И тук има като веселителен парк. Много готина. И как мирише на море. Друго си е морския въздух. Малко отлив на океана. Чеме да проверим, да видим как е водата. Моля, тя се една наше. Сега ще е много студено, нали знаете? Бая студенко. Интересно ме това как е. Нашето плажуване приключи и се отправяме към паркинга, за да взимаме нашите коли. Прекарахме си готино. Попекохме се, понамокрихме се малко в студената океанска вода. Загубих слънчевите си очила, защото ме блъсна една вълна. И сега съм взел едни назаем. И това е общо взето. Мисля, че това ще е края на този влог. Благодаря, че гледахте това видео до края. Напомням, ако все още не сте се абонирали за канала ми, че може да го направите сега. И да харесате видеото, ако ви е било интересно. Чао и ще се видим в следващото видео.